Добре, влизаме в коментар по всички тези изявления. Политическата криза, опасността от конституционна, заедно с Георги Киряков и Георги Харизанов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Добре, благодаря за поканата. А как ще коментирате актуалната политическа обстановка, преди да влезем в отделни детайли? Отиваме ли към конституционна криза или напротив, има изход от ситуацията и ще си случим и изборите, извънредните парламентарни? Господин Киряков. Тази конституционна криза беше предвидена. Говори се месеци наред, да не се бърза с промените в Конституцията, че не става толкова лесно, че трябва да се обмислят всички възможни варианти, че трябва да се питат конституционалисти, независимо от с каква окраска политическа са, дали едно или друго решение на парламента ще е добре, какви последствия ще има от това решение. Сега се вижда, че тази припряност на ППДБ, специално на Христо Иванов, защото той беше основната фигура, която искаше тези бързи конституционни промени, доведе до тази политическа ситуация, т.е. до начало на някаква конституционна криза. Не някаква, тя си е сериозна конституционна криза. Защото ако хората, които са определени по домовата, така наречена домова книга, не пожелаят да поемат тази отговорност, влизаме в ситуация, в която, т.е. в неизследвано поле, в поле, в което никой конституционалист не може да помогне. И ще трябва да пак парламента, който в момента няма мнозинство, защото се изпокараха двете основни политически сили по каквито и да е, по всякакви теми, парламента пак да търси решение на тази конституционна криза. Този парламент, който трябва да се разтури, да прекрати дейността си. Би трябвало поне. Това е моето мнение. Добре, господин Харизанов. Ние се намираме в полето на глупостта, в полето на аматьорщината, в полето на тежката политическа некадърност. Намираме се в полето, в което съвършените юристи на добрите сили направиха промени в Конституцията и вписаха в Конституцията като един от вариантите за кандидат за служебен премиер, например, гуверньора на Българска народна банка, който и по българското законодателство, и съгласно закона за Българска народна банка, и по европейското законодателство, и по правилата за работа на Европейската централна банка няма право да заема този пост. Тези хора го записаха в Конституцията. Най-добрите юристи на най-добрите добри сили. Само и само да урежат правомощията на президента, за когото преди 2-3 години бяха готови да легнат пред движеща се кола. Сега. С вас сме, господин президент. Никога преди не е попадала България и не е ставала заложник на толкова ниско качество на политическата продукция, както откакто тези момчета, за наше съжаление, решиха да се занимават с политика. Вписане в, в Конституцията. Тук визирате и ППДБ, и ГЕРБ СДС, вероятно, защото ГЕРБ е промените са гласувани от ГЕРБ СДС имат своята вина. ГЕРБ СДС имат своята вина до толкова, доколкото те казаха, че бланкетно ще подкрепят промените в правосъдната система и промените в Конституцията, за да не се окажат пак виновни, както 2015 година, и за да не трябва целият Фейсбук да си слага отново Христо Иванов за профилна снимка. Защото тогава само едно предложение за прокурорската квота не мина и това стана такъв грандиозен проблем, че на него в гръб се създадаха цели политически партии и цели политически движения. За да се избегне този проблем пак и за да не носят вина за нечия провалена реформа, за това, че някой не си осигурил парламентарното мнозинство да си прокара текстовете, както 2015 година, ГЕРБ-СДС неколкократно заявиха и Движението за права и свободи, между другото, че бланкетно ще подкрепят правосъдната реформа и промените в Конституцията, за да не носят вина. Но отговорността е на авторите им. А кои са авторите, всички знаем много добре. И хайде сега да се сложа аз една корекция, чисто фактологична. Общ проект на ГЕРБ, ППДБ и ДПС. За служебен министър-председател се назначава измежду председателя на Народното събрание, председателя на Конституционния съд, управителя на БНБ. 28 юли 23-та, 14 декември 23-та. Предложение за поправка от ГЕРБ, ППДБ и ДПС. За служебен министър-председател се назначава измежду председателя на Народно събрание, председател на Върховен касационен съд, който в последствие отпада на 19 декември по предложение на Христо Иванов. И остават също така управителя и подуправителя на БНБ, председателя или заместник председателя на Сметна палата и омбудсман е негов заместник. Mm-hmm. Тоест, можем ли да говорим за бланкетно при положение, че тези можем, хора да. Заедно можем, са писали? Можем да говорим за партийност в можем. Решението за промяна на Конституцията. Можем. Защо го казвам това нещо? Пак повтарям, не се питаха професионалните общности за това какви промени трябва да се направят. А питаха ги, те ги сринаха, между другото.
Както и да е. Не са ги питали така, че да им отговорят. Имаше една да комисия по конституционните въпроси. Сринаха ги вътре. Нямаше такава комисия, защото решението беше партийно. И партийно от гледна точка на това, че примерно ППДБ и лично Атанасов си представяха, че Атанасов преди възможна ротация ще стане председател на парламента. И ако падне правителството, той да бъде министър-председател. Фантазията му, аз поне лично смятам, да не дава, че Господ. В тази... Да дава или да не дава, няма значение. Тук не става въпрос за Господ, става въпрос за политика. Че когато взимаш някакво решение за промени в Конституцията, не трябва да изхождаш от гледна точка на партийният интерес, на личният интерес, а от гледна точка на интереса на държавата, от гледна точка на интереса на обществото, на суверена, така наречена. Репликата ми към господин Харизанов беше по-скоро в посока на това, един партиен интерес ли виждаме в случая, защото господин Харизанов визира ППДБ и всички останали, които възможно бланкетно са се подписали. Възможно е ГЕРБ да се искали да се провалят тези, тези промени в Конституцията. Всеки, който се е подписал под тези законопроекти, би следвало да носи отговорност. Носи своята отговорност. Да, но това не значи, че той е инициатор. Има договорка за сформиране на конституционно мнозинство и за извършване на правосъдна реформа чрез Конституцията. Отваря се Конституцията и се решава. Между другото, огромна грешка, каза го и тогава, който искал да слуша, е слушал. Огромна грешка беше, че се реши да се урежат и президентските правомощия покрай отварянето на Конституцията и покрай това, че е сформирано конституционно мнозинство. Всеки, който го е гласувал, носи своята отговорност, но това не го прави инициатор на тези промени. Само това казвам. Добре, господин Киряков, от тук нататък, каква ви е прогнозата? Отиваме на предсрочни избори, така или иначе, то е ясно. Дали ще са две в едно или отделен вод, и това е тема, но в случая нека да не позиционирам този фокус. Какво става след това? Става политическа каша безобразна. Предупреждавали сме, аз многократно съм го казвал. Не бива да се взимат каквито и да е решения без предварително обсъждане. Без предварително да се обясни на хората, пак казвам, тук хората са ключовия фактор. Не партийните интереси, не желанието за отмъщение, както в случая нали, промените, които да урязат правомощите на президента, а да се цялото управление да бъде фокусирано върху избиратели, върху, не само върху избиратели, върху цялото общество. Върху това трябваше да наблегнат. Сега в момента в каква ситуация влиза България? В ситуация, в която не се знае дали изобщо ще има служебен министър-председател, защото никой... Дали някой ще съгласи. Дали някой ще съгласи, да. Борисов каза сутринта, меракли и много. То сигурно меракли има, обаче ти имаш така наречена домова книга. Имаш 9-10 имена. От тия имена се оказва, че може никой да не иска. И се оказва, ето, следващата ситуация, която пак ни вкарва в конституционна криза, дали този кабинет в оставка може да проведе избори. Ами казаха го и политици от този кабинет, че не може и не би трябвало, не би следвало да провежда избори. Тази ситуация се създаде. И в тази ситуация вече влизаме в предизборна кампания, политиците са влезли в предизборна кампания и ни занимават с теми, които са много далеч от всекидневния проблем, който всеки един от нас има. А той е свързан с доходи, той е свързан с социална сигурност, той е свързан с транспортни проблеми, с каквото и да е, с работа включително, с цени на жилища, инфлации, с невъзможност бюджета да се изпълни по начин, по който би се изпълнил от едно редовно правителство и контролиращ парламент. Това са проблемите, пред които сме поставени. Господин Харизанов? Абсолютно спряна капиталова програма. Един пирон не е закован от няколко години. Довършват се само стари неща. Режат се лентички на неща, които са проектирани и възлагани преди 7-8 години. Никакво развитие в инфраструктурата. Цяла България е без договори за пътна поддръжка, да речем. С изключение на една област, на една фирма, свързана с един човек, на който АПИ подписаха всичко, преди да се произнесли КЗК и ВАС. На един определен човек. В една географска област му подписаха. Цялата останала част от България без пътна поддръжка от година насам. Непрекъснато се атакуват работещи системи, само и само да се наслагат наши хора, правилни хора, добри хора, от добрите сили. Така че господин Киряков е абсолютно прав. И днеска да ни връщат към темата с газопреносната мрежа, която решиха да родят гениалната идея да слагат допълнителни такси, и после бързо си прибраха допълнителните такси, защото Асен Василев в последствие се сети, че Унгария няма да ни пусне в Шенген.
ако ги облагаме с допълнителни такси, които ние изведнъж сме си измислили, е такава подмяна на дневния ред, такава щуротия, че факта, че тя няма да потегли, не е защото обществото не е чувствително към начин, по който се разхождат публични средства, а поради факта, че виждат как некадърността на последните 2-3 години се прави опити да бъде заметена под килима на неща, които са случвали преди 10 и които в крайна сметка са добри и за които и добрите сили са казвали, че са добри, когато решиха да въвеждат тези допълнителни такси, спомняте си. Да, ето защо беше нужно тази... една добавка към Жоро искам да направя. Ето защо беше нужно коалиционно споразумение от началото на управлението. Разбира се, разбира се. И то подробно разписано коалиционно споразумение, не джентълменски договорки, които никой естествено няма да изпълнява. И да не е ясно, аз не ги знам тия джентълменски договорки, на какво основание са. Ние бяхме информирани, Георги, за част от тях, и понеже онзи ден за част Кирил от тях. Петков, абсолютно правилно. Развълнувания Кирил Петков от парламентарната трибуна, ще използвам най-възпитаната възможна формулировка за неговото поведение и това, което излъчваше, беше развълнуван човека, да го отдадем на вълнение. Каза, ние трябва да се държим и да си спазваме думата. Преди 9 месеца се каза, че след 9 месеца Мария Габриел и Николай Денков ще си сменят местата и той ще отиде на правилно място на образователния министър. За какво бяха преговори? Защо трябваше да има преговори? Кой ги инициира тези преговори? Какви бяха тези меморандуми? Какви бяха тези червени линии? Как така решиха, че той изведнъж трябва да става външен министър? Кой реши, че Ники трябва да пътува? Кой си държи на думата и кой не си удържа на думата? Добро, лошо, не коалиционно, действително неформализирано, но имаше някакво споразумение, в което ясно се казваше. На 9-я месец Габриел и Денко си сменят местата, той отива и става образователен министър. Точка. Точка. Ма не успяха и сега преговори? Да го подпишат след 9-те месеца. Нямаше нужда, защото не ГЕРБ започнаха с червените линии, с изискванията за регулатори, след срещичката е с Спас, след срещичката с Спас, това е проблема, че всички, по маска. Прочит е спорен. Преразказите са два минимум. Това е фактология. Кой каза, че трябва да има преговори? Кой тръгна с червените линии? Кой сложи някакъв меморандум изведнъж? Изведнъж. Кой? Аз твърдя, че се продължаваме промяната. И фактите го доказват. Защо преговори? Какви преговори? Всички каза провала на преговорите. Защо трябваше да има преговори? Защото няма коалиционно споразумение. Не, имаше си. Имаше подписано. А защо трябваше да има доклади за оценки на министри, които ние така или иначе не видяхме? Никой не ги нито от едната, нито от другата страна. Също щуротия. Какви доклади за оценки? Как ще ги оценяват? Шестици и петици, да. На базата, на какво? Какво свържи на базата на някакво споразумение? Добре, как се случва? На базата на работа, те ще не е ли изначално проблема, че всъщност няма споразумение? Защото не е ясно как се случва тази работа. Имаше, беше подписано преди ден. Не е коалиционно. Не е с управленска програма. Не е за 4 годишни мандат. Георги е абсолютно прав. И всички се забавлявахме 9 месеца, нали? Благодарение на Самуил Петканов и неговите неновини, нали? Кръстихме го не коалиция. Направихме тази земка от него и всички се забавлявахме 9 месеца, че е не коалиция. Беше смешно, но не беше проблем. Защото имаше споразумение, на база на което се сформира това правителство. И то просто трябваше да бъде спазено. Изведнъж се сложиха нови изисквания. Изведнъж се оказа, че живеем в държавата на регулаторите. Тежка щуротия, между другото, и тежка глупост. Изведнъж се оказа, че Денков трябва да става външен министър. Изведнъж се оказа, че има червени линии. Изведнъж се оказа, че трябва да се водят преговори, преговорни екипи, преговарящ екип от едната страна, лидерите от другата, 5, 6, 7 лидера отиват, преговарят за какво. Вие се разбрахте преди 9 месеца, просто Габриел и Денков трябва да се смерят. Само да кажем, че след меморандума всъщност и ГЕРБ изпратиха документ, който даже позиционираха с срок за обсъждане. Като започнеш една такава игра, няма как да се вземе решение. Отговор. Да, всяка акция поражда реакция. Пак казвам, преразказите и прочетите са няколко. Всяко действие поражда противодействие. Коалиционното споразумение на ГЕРБ беше отговор на меморандума на продължаване промяната. Предлагам ви да се върнем отново на служебния кабинет, който предстои да се конституира, ако изобщо се случи. Да, защото Румен Радев е говорил по темата и опциите за служебен премиер са изключително стеснени, казва той. Има и редица проблеми по отношение на съвместимост на редица от тези длъжности, но винаги, когато един избор е лимитиран, не може да доведе до най-добрия възможен резултат. Затварям цитата, това е заявил пред журналисти президента. Да го чуем, за да влезем в анализ. Аз вече достатъчно ясно се изразих. Опциите са изключително стеснени. Виждате, че има и редица проблеми по отношение на съвместимост на редица от тези длъжности. Но винаги, когато един избор е лимитиран, той не може да доведе до най-добрия възможен резултат.
Може ли това правителство да трябва да остане да работи и да не успеете вие да назначите служебен кабинет? Вярно, топъл картоф, ама във вашите ръце. Така както бяха изготвени тези промени, всякакви подводни камъни могат да се появят в този процес. Аз вече заявих, че ще направя всичко възможно да изпълня изискванията на Конституцията, независимо колко лоши са тези промени. Лимитирани са наистина възможностите и хората. И изобщо отново на, към финала сме на нашия разговор. Каква ви е прогнозата? Пак влизаме в ролята на гадателите в общи линии. Изобщо ще се съгласили някой. Вчера професор Пламен Киров лансира своята прогноза с Горица Кожарева, заместник-председател на Сметната палата. Има още един любопитен елемент. Преди два дни точно изненадващо ставката на зам-омбудсмана Елена Маркова Чернева, която изпрати между другото и до нас, до редакцията ни, позиция, в която казва, че не вижда съвместимост на двете длъжности, като зам-омбудсман и министър-председател. Вижте, поставям ви в поредната перспектива, аз не обичам прогнозите, знаете го, поставям ви в поредната перспектива на кашата, която забъркаха превъзходните юристи на добрите сили. Да речем, че госпожа Горица Кожарева се съгласи да е служебен премиер. Да речем, че президент издаде указ, който е назначи за служебен премиер. И на следващия ден тя отива с проекто състав на служебно правителство и той казва, аз този състав не го одобрявам. А на следващия ден има заседание на Министерски съвет. Има нов премьер, но няма нови министри. Нали разбирате, че госпожа Кожарева трябва да отиде да му каже на Денков, извинявай, били мръднал малко, защото вече аз съм министър-председател, и да седне и да ръководи заседание на Министерски съвет с старите действащи министри, защото няма утвърден от президента, хипотетично само казвам, нов състав на служебно правителство. А ако има тежък спор между нея и президента за конкретни министри и президента откаже да утвърди. Няма, никой не може да наделе. Никой не може да наделе. Тя ще предлага един състав, който не може да наложи, а той няма да го одобрява, но пък не може да предложи свой. Кой да наделее? Как се наделява в тази ситуация? Хипотетично. И това при, не, при работещ парламент, който няма мнозинство. И който не може, който, да, и който не може да контролира служебно правителство. По никакъв начин. Не може да иска оставки, не може да гласува оставки на служебни министри, на министър-председател. И това служебно правителство и този парламент ще трябва да правят избори. Тези хора ще заседават в парламента и ще правят кампания. Да. Значи, за какво е този парламент? Да. Същите другото, тези хора, искам които да сега са в последния един месец, кой ще ходи на заседания. Да, всичките са кандидати. Всичките са кандидати. С едно две изключения. За какво се остави тази възможност парламента да работи? Какво точно ще законодателства или какво точно ще контролира? Нито ще си пуснат отпуска и ще си взимат заплатите и ще ходят да си правят кампания, но ще се води, че парламента работи. Отделно, че ще има две паралелни кампании за европейски избори и за национален парламент. Европейските избори отекоха. Това ви го казвам директно. Много хубаво! Доживяхме промяната. Не, не се отчаяй. Това е политическата ситуация. И по-зле може, не се притеснявайте. И по-зле може. Винаги, България винаги. Разбира се. Казвате, има и още. Има винаги, как да няма. Но всеки наистина сте права, че всеки трябва да си понесе отговорността за това, което се случва в момент. И опозицията, която беше яростна срещу управляващите, срещу мнозинството, независимо колко са се карали. И опозицията има огромна вина за тази ситуация. Чудя се избирателите дали ще шамаросат политиците. Съжалявам за израза. Мисля си, че агитките се твърдиха. Мисля си, че ще станем свидетели на поредни избори, в които ще гласуват само агитките. Тоест, само утрасите. Да, само утрасите, само агитките. Ще има, разбира се, лек прилив и отлив. Към днешна дата, не знам ли ви се съгласи, просто бих извадил 10-15 народни представители от ППДБ и бих ги разпределил и с другите политически сили, които са в парламента. Но генерална промяна на тези избори не се очаква. Те дойдоха твърде изведнъж. Още няма динамика в ляво, която сериозно може да промени политическите баланси, така че за пореден път ще излезе, ще гласуват агитките и ще видим в груби граници повторение на сегашните баланси. Което ни връща в ситуацията на хубавата поговорка от и ручахме жабетата, нали сега. Защо трябва да се правят избори, след които трябва пак да преговарят тези хора за ново правителство? Да, каква е? И не дай си Боже за нова конституционна реформа. Обяснете ми, моля ви, тази заявка, защото, честно казано, по-релевантен звучи разказа за това, че стратегията на ГЕРБ изначално е била предсрочни избори. Защото наистина не мога да си обясня, аз може би вие ще обясните на мен и на моите зрители, каква е тази заявка. Не, ще ходим на предсрочни избори, ще се отрезвим, ще премислим и после пак ще седнем заедно на масата. Това кой какви намерения има в сферата на спекулацията? Аз не мога да твърдя, че ГЕРБ са искали умишлено предсрочни избори и са тласкали на там държавата.
По същия начин не мога да твърдя, че ППДБ са единствените виновни за сегашната ситуация, защото виновни са много политически лидери, казвам и на опозицията, не случайно казах. Защото всеки си е направил някаква сметка, която сега излиза крива. И ППДБ, и ГЕРБ СДС, и ДПС, и Възраждане, и ИТН. Така да, ама на какво се надяват политическите формации да се промени след изборите, за да седнат пак заедно и тогава обаче вече да се разберат? Според мен се надяват на това, че, да речем, от гледна точка на ГЕРБ, те се надяват на това, че вече са много по-приемливи за голяма част от обществото. На фона на последните 9 месеца изглеждат като нещо, което в никакъв случай не е било чак толкова лошо, и хора с някакъв опит и експертиза, които в никакъв случай не са взимали чак толкова лоши решения, особено в сравнение с последните 3 години. Продължаваме промяната, се надяват да продължат да изглеждат като двигателя на промените и на тези, които се борят с статуквото и успяват, нали, с зъби и ногти да прокарат някакви промени, които са изключително важни за обществото. Какви са тия промени, всички виждаме и колко са важни също. Но това няма никакво значение. И всички се надяват да влезат в новите преговори от позиция на по-силния, по-добрия, по-сериозния, което да им даде друг вид баланс в следващото управление, което на всички е ясно, че пак, ако изобщо се състои, ще е между тези партии сега. Никой обаче не изключва и става все по-вероятен един вариант, който имаше своята подкрепа и сегашното Народно събрание, но като че ли Борисов не натисна достатъчно, за да го сбъдне. Той беше възможен и в предишното, а именно експертно правителство с широка политическа подкрепа, което да изтегли по някакъв начин влиянието на партиите и да стопира възможността за политическо влияние, от което хора като Кирил Петков, например, са изключително изкушени да раздават задачи на КЗК от телевизора. Така че не е изобщо сигурно, че в следващ парламент сегашното управление, брандирано незнайно защо като евроатлантическо, е единственото възможно, ами не е. И всички се надяват, че не гласуващите сега ще излезат да гласуват. Което е много малко вероятно. Аз ще слушам, аз съм го слушал един брой. Съгласявайки се с Георги, напълно бих добавил, че всички напразно се надяват, че негласуващите ще излезат сега да гласуват. И пак ще се обръщат към негласуващите с едни призиви, моля ви се излезте да гласуват, защото демокрацията е застрашена, а правят всичко възможно за да застрашат тази демокрация. Ох, господа, благодаря ви за този анализ. Ще ви очакваме отново анализ, в нашето студио. Да. За да завършим с усмивка пак, демокрацията е в опасност, но опасността е в парламента. Определен. А в парламента, междувременно, какво се случва? Отворила съм, за да информирам нашите зрители. Дебати текат по решение за възлагане на министъра на енергетиката, респективно на Българския енергиен холдинг, за неразпределяне на дивиденд от печалбата на БЕХ за финансовата 23-та година. А виждаме Асен Василев на парламентарната трибуна, но подробности за тази дискусия в новините след малко. Преди това обаче имаме още теми в предаването, така че останете с нас до 12.